Здравейте, казвам се Вес. Здраве. Е, това ще е трудно за снимане. Със светлина или без светлина? То няма разлика. Здравейте, казвам се Веселка и повечето от вас надали ме познават. И съм тук, за да ви разкажа своята история. Като предварително искам да кажа, че аз не търся съчувствие или нещо подобно. Не се смятам за нещо нито повече, нито по-малко от всеки един от вас. Просто ще ви разкажа това, което на мен ми се е случило за моите скромни 21 години. Общо взето, аз от малка си вървя пълничка и няма период, в който аз да съм напълняла е така изведнъж. Просто си вървя винаги от детската градина с една глава по-висока от другите и по-едра от другите на килограми. Примерно, докато бяхме в детската градина, аз изглеждах се едно съм първи, втори клас, което сами може да си представите, че не е много приятно, тъй като малките супер много се подиграват, присмиват и така нататък. Макар да се опитвам да забравя доста от коментарите, които съм получавала от свои връстници, са ми се забили в съзнанието и не мога да ги изкореня, както и де. Колкото и се опитвах да изкореня всички неща, които връзниците ми подхвърляха, подмятаха и така нататък, не искам да ги казвам сега. Не се получаваше, тъй като и семейството ми не ме приемаше особено. Искаха, всички ме караха да отслабна, да не се чувствам добре, да ми казват, да ме кара да се чувствам сякаш аз не съм достатъчна и не съм достатъчно добра, не живея правилно и така нататък. Докато помня как аз самата също се обвинявах за начина, по който изглеждам и не се чувствах окей, до момента, в който не срещнах своите приятелки в 6-ти клас, които бяхме заедно в един клас. И те някак си ме отпуснаха да започна да се променям, тъй като аз се бях изключително много озлобила към света и бях доста агресивна. Някак си те успяха да ме променят и да ми покажат, че човек може да бъде добър и ме накараха да се замисля аз изобщо за какво живея и какво правя. Сигурна съм, че те гледат това видео. Много ви обичам. Без вас нямаше да съм това, което съм в момента. И така някак си те ми подадоха ръка да се изправя срещу света и да започна да се грижа за себе си, като ми помагаха и ме насърчаваха това как да отслабна здравословно, да живея по-добре, да водя по-здравословен начин на живот и така нататък, като ходехме заедно с тях на фитнес. Впоследствие аз започнах после да го приемам като фикс идея това, че аз трябва да отслабна, за да бъда по-щастлива, което е изключително грешно мислене. Но какво да ви кажа, когато един човек израства, ти все още не си успял да намериш себе си и се луташ наляво, надясно, насамо натам, докато в крайна сметка не намериш своя път, по който да вървиш. И така общо взето стигах до моменти, в които аз даже се криех, че ходя на фитнес. Не исках никой да знае, исках сама да се контролирам, да не ям, да спазвам диети, да ходя по болници и така нататък. Да говоря с различни диетолози, фитнес инструктори. Абе, бях си яко вманячена, обаче уви нещо, винаги не ми се получаваше. Докато не изпадах. Така нещата не винаги се получаваха и естествено, когато ти имаш желанието да направиш нещо, но то не се получава и изпадаш в някаква супер яката депресия и общо взето прекарваш живота си или супер мотивиран, или супер депресиран, което те смазва както физически, така и психически. И общо взето така живеех.
докато не станах на 17 и случайно попаднах на моделката Ashley Graham в Instagram. И ми стана много интересно как така жена, изключително красива, но пишна, е модел. И то дори мисля, че тогава тя беше първия модел корица на Vogue. И аз бях някакво вау, в супер огромния шок. И започнах да се поинтересувам повече какво е това. Извинявам се. Започнах да се поинтересувам повече какво е това body positive, какво е това plus size модел. И така нататък гледах нейни различни интервюта, блогове. Тя също беше говорила и за TED в такива отворени конференции. И супер много ме мотивира тая жена. Някакси супер много и се изкифих и тя ми стана просто някакси мотиватор в живота. И аз дори не знам как да го обясна. Все едно като мой гуру. Макар и да не я познавах лично, е така просто да я гледах на екрана. Даже в момента настръхнах, като говоря за това. И те я знам. Впоследствие супер много гледах някакви жени, които се харесват, които някакси са супер уверени, супер красиви, излъчват позитивна енергия и е така реших да си казах, така седнах и си казах, абе, аз съм супер красива, смисъл, щом те могат, мога и аз. Не съм нещо по-малко от тях. Защо аз трябва да съда нещастна и да се самосъжалявам и буквално да си пропилявам живота с нещо, с което явно не мога да се справя в момента, отколкото да се приема такава каквато съм, да бъда щастлива и да започна да живея живота си свободно. Защото до този момент аз не живеех свободно, аз имах фикс идея, че трябва да отслабна и това ще ми промени живота, което уви не ставаше. И така от 17 годишната веселка животът ми преодоля един огромен катарзис, в който аз в началото трябваше сама на себе си да се накарам и да си наложа, че се харесвам. И имам едно нещо, което казвам доста често. Fake it until you make it. А именно, в началото го играй, дори да не го чувстваш, до момента, в който ти наистина започнеш да го чувстваш. И ще ви кажа защо това се получава. Защото като човек, който ти смяташ, че това ти пречи килограмите и така нататък, те е страх. Страх те е да излезеш пред света, страх те е да се покажеш и просто той страх в главата трябва да се изкорени. И това няма кой друг да го направи, освен ти самия. И затова fake it until you make it, докато не видиш, че няма нищо страшно в това. В смисъл всичко е в твоята глава. На никой не му пука ти как изглеждаш. Никой не го интересува дали ти имаш целулит на дупето или ти е увиснала ръката. В смисъл всеки има своите недостатъци и всеки е вглъбен в себе си. В смисъл никой не му пука просто наистина ти как изглеждаш. И така, от тук нататък аз реших, че мога и аз да стана модел и ще направя всичко нужно, каквото ми коства аз да бъда като нея, като Ashley Graham. И започнах да гледам супер много видеа в YouTube. Ако влезете и напишете How to be a model, How to be a plus size, имам много тонове, милион видеа на такива теми и стига да ви е интересно, да разбирате английски, може да почерпите супер много информация. И така започнах да си правя различни снимки за Instagram, да тагвам различните марки, от които си купувам дрехи и така нататък, но тук дойде другия проблем. Добре, аз се харесвам, добре, аз искам да се обличам по определен начин, но няма откъде да си купя дрехи. Няма марки, които да ми предложат дрехите, които аз искам. Защото тук няма пазар. Тук няма плюс сайз пазар. Тук няма някой, който да ми предложи нещо.
И така започнах да търся усърдно, усилено, да ходя в молове, да гледам различни сайтове, да намеря онова нещо там скрито за мен, което някой някъде никой не е купил. И да започна да събирам своята колекция от дрехи. И в последствие, като започнах да качвам така по-интересни снимки в Инстаграм, се свързаха с мен първата фирма, с която аз започнах да работя, а именно Сирена Плюс, които просто се едно бяха като светлината в края на тунела и ти казват, в смисъл ти сам си казваш, ето ще ми се получи, започва да ми се получава. Значи има смисъл. И така от 2018 мисля, че работя им заедно с тях. И какво да ви кажа, оттам започна всичко. След това завърших гимназия, преместих се да живея в София и 2019 аз се появих на София Fashion Week. За първи път в София, в България, на модно събитие се появиха плюс сайз модели, а именно нестандартни модели и аз бях първата от тях. Бях момичето, което откри дефилето и момичето, което го закри с една булджинска рокля. Ще ви оставя линк отдолу, ако успея да намеря самия клип от самото събитие. И това просто беше като един сбъднат сън, сбъдната мечта. Даже помня чувството, когато излезнах на подиума. Аз просто така треперех и не знаех къде се намирам. Поглеждам напред, виждам всички хора, камери. Ти дори не виждаш даже всъщност хората. Ти виждаш разни светлини, камери, как всички гледат към теб. И започваш да ходиш напред и се чувстваш като вкъщи. В смисъл, ти не знаеш къде се намираш. Ти си в безтегловност, но се чувстваш все едно си от дома. И това беше момента, в който аз осъзнах, че това е нещото за мен. Това е нещото, с което искам да се занимавам. И просто аз съм направена за това. Мисля, да. И след София Fashion Week дойде момента и в който аз дадох първото си интервю за медия, от което просто започна магията. След първото ми интервю се свързаха супер много медии и вестници, които искаха да пишат за мен и като цяло за това дефиле, което сме направили, което не беше стандартно по времето си. И някакси тогава започна моята приказка, наречена Веселка. След това започнаха да се свързват с мен различни фирми, с които да снимаме заедно, различни рекламодатели, с които да правим различни проекти. И така до 2020 година, в края, в който аз намерих кастинга за Miss Plus Size, реалити формата, в който участвах. И така в момента, за тези от вас, които не знаят, аз съм официалната Miss Plus Size България 2021. За първи път, съдба или не, късмет или не, просто нещата започнаха да ми се получават и мисията, която аз си бях поставила, а именно да променим това мислене в хората, че когато ти си с наднормално тегло, ти си по-малко човек от тях. Започнах да го права реално, започнах да мотивирам други хора да се обичат повече, да се харесват такива каквито са. И не знам, просто това е нещо, което наистина ме оставя без думи. Аз даже вече дори не знам какво говоря на камера. Вече аз тотално се обърках. Така е, YouTube видео. Първото ми YouTube видео и аз вече не знам къде се намирам. Как ще продължим, не знам. И така, до ден днешен
с първия ми YouTube канал, с вече изявен TikTok канал, с разрастващ се Instagram и с много добър майндсет в главата ми. Се надявам мечтите ми да станат реалност. А именно, дай Боже, един ден корица на Vogue, защо не, да излезна на New York Runway, да се снимам за Fashion Nova, една от любимите ми марки за дрехи чуждестранни. Защо не, хора, мечтайте, мечтайте, мечтите стават реалност, дотолкова доколкото вярвате в тях и работите за тях. Да. И така, не знам какво повече да кажа по темата. Може би пропуснах супер много неща. Но каквото такова, това е от мен за моето YouTube първо така сериозно видео. Имам доста идеи. Смятам да направя видеа с дрехи, видеа с различни поръчки от сайтове, видеа с съвети как да добиете увереност, видеа с съвети, ако искате и ви да се занимавате с мода, как да започнете, как да стартирате, така че очаквайте доста интересни неща от мен и абонирайте се за канала. Абе, дали се получи?